50, ляв 4 плюс, десна 4 плюс, sorry. 50, ляв 4 затваря 1. Веднага десен 3 минус. Се изоради. Ляв 3 и ляв 3. 100. Шикан. Чакай, то мога да няма шикани тук. От да няма шикани. Да. Няма те лица и не има маркирани шикан. Значи 500. Дръж ляво, спирай за ляв 1. Шикан. Значи по-пишем 100. 100 и какво е? Значи излязах нагоре да ги помедите. Има много ли са или? 4 броя. Още крум тук е един, заради него влезе от трънти. Един човек с къде са хукнали те? Що не им каза те с какво да казах ми, единия даже ми се разкрека тук. Къде си кай ти да ми казваш? Ами кажи като на синда, да и сега те с бунаци казва отзаде ти и ще видиш какво съм. Още крум след него се тръгна. Че ти благодарял? Ай! Нагоре ме дойде и енкиниш. Брати ги таки, автини и грибови. Панигирикин. Панигирикин. 110,6 превал. 110,6 скали ли? Да не бе, превал, ляв 3 на скалите 100 на S. 3 на скалите 100 на S, ляв 4. Ляв 4, десен 4, двоен внимание, десен 4, двоен внимание. Тук десен 4, двоен внимание. Ляв 4 затваря, веднага десен 3 към десен 5 вътре. Ляв 4 затваря, бе. Здрасти. Чакай се бъде там. Оборота да една секунда.
газ. Ляв 2 отваря, 105 все пак. Ляв 2 отваря, 150. На следващите завои имаш вода и внимавай. Вода с внимание. Десен 5 вода, ляв 5 вода и ляв 2 вода. Десен 5 вода, ляв 5 вода и ляв 2. Се попали, но ще го оставя, защото пак толкова заваля дъжд. Завали пак ще. Защото виж как се попали. Да. Трябва да се ходиш. 10-4 скок неравно, 100. 10-4 скок неравно, 100. 10-5 на стената, 100. Чакай, Връщай малко. да маха ли това? Да, махай. Чакай, при малко там да маха. Да го махате. Давай. Чакай, давай. Чакай малко там. Да. спазвать ограничения. Ляв, 2 внимание, пясък. Ляв, 2 внимание, пясък. 10-6-50. 10-6-50. 10-2. 10-2. 10-4 дълъг. На превода се на ляв 2.
2. Наляво 2, вътре. Десен 2. Десен 2. Да. Ляв 4 долар. След скока ляв 2. След скока Ляв 2. служено 30. Скока да скачам на спирачка. Скок 30. Добре, ляв 2. Десен 5. 50. Десен 6. Десен 6 неравно. Десен 5 и ляв 3. Десен 5 и ляв 3. Десен 5, 50. Наляв 3 има мост. 50. Ляв 4 внимавай. Служимо. Είχαν βάλει 2,2. 2,2 πόσο είναι. Πρέπει να είναι 3 κάτι. Ναι. Τα βλέπεις μαλακά. Βλέπω μαγουλιάζουν, ρε παιδί μου, δηλαδή κάνει αυτό. Ναι. Ξέρεις να ρωτήσεις κανέναν που δούλεψε με τέτοια. Θα ρωτήσω, ναι. Ρώτα, γιατί μπορεί να δουλεύει με άλλα. Θα ρωτήσω και μαλακό είναι. Τώρα θα το νιώσω το αυτοκίνητο. Δεν είναι σαν τέτοιο. Ναι, Αλλά το... ποιος μπορεί να γίνει χαλάκης. Όχι ρε, μια έτσι ευτεία να κάνω. Дами и господа, надявам се всички вие познавате добре двукратния победител в това състезание Крум Дончев и неговия навигатор Петър Йорданов. Да ги приветстваме, добре дошли на арката. Круме, много тежък сезон приключва за тебе. Въпреки това, намери сили и застана на старта на заключителния кръг. Несъмнено рали традиция е едно от най-вълнуващите състезания в националното първенство. Едно от състезанията, които така очакваме с нетърпение в края на сезона. Няма начин как да го пропуснем наистина. С последни сили ще се раздадем нацяло. Пожелавам успех на всички участници и нека радваме публиката ни. Благодаря ти. И към Петър само един бърз въпрос. Той отговаря на въпроси, когато на Крумо е тежко. С колата имахте много проблеми през сезона, сега как е автомобил? Надяваме се да е добре, да се представим и ние добре, да се радваме публиката. Успех! Дами и господа, да изпратим с аплодисменти и да пожелаем успешен финал на екипажа на
Global Rally Team Крум Дончев, Петър Йорданов. И така, с номер 2 на артата пристига. Искам да помоля директора на АВС Георги, бързам да ти задам въпрос преди да се изляза от автомобила. Имам някакъв спомен, не знам дали ще го потвърдиш, но това състезание като че ли започна заради тебе. Не точно, може би аз съм причината то да го има. Пожелавам на всички успех и благодаря на всички, които дойдоха, въпреки трудните моменти, в които съм бил автомобилния спорт. Виждате само 20 състезатели, а в началото бяха над 40. Пожелавам всички на много успех и всички живи и здрави на финала. Благодаря, господин Козейков. Сега към господин Силов само един бърз въпрос. Успяхте ли да се сработите? За мен не е проблем. Георги е бърз, в домашното му състезание ще се постарае да даде всичко от себе си. Аз също надявам се на добър успех. Благодаря ти и успехи на теб. Един от най-опитните български копилоти, Петър Силов, бил е копилот на много от асовете в България и на настоящия шампион, включително Димитър Илиев. Уважаеми госпожи и господа, силни аплодисменти за Георги Гвоздейков, Петър Силов, да пожелаем успешен финал. Сега главен инспектор Димитър Величков очакваме с карирания флаг, с карирания ще го очакваме утре. Сега с националния флаг, а Катя Стратиева, която тази година също кара в румънския шампионат, сега прави участие и на Рали Твърдица. Предполагам, че много обича публиката в Твърдица. Госпожо Стратиева, как мислите? Госпожице Стратиева, извинявай. Да, много обичам публиката тук, много ми харесва състезанието, организацията, просто и тук и в Сливане много подходящо за рали състезания. Пожелавам ти успех. Към навигатора, един от най-опитните български копилоти, Румен Манолов. Господин Манолов, вие бяхте човека, който вкара Катя Стратиева в автомобилния спорт и без неотъчно до нея в първите изстъпки като рали пилот. Какво е впечатлението ви сега, няколко години след първите изстъпки? Първо да направим една поправка. Аз не съм я вкарал Катя в автомобилния спорт и никой не може да вкараш никъде, като той самия няма желание. А сега впечатленията ми с Катя не сме били в един автомобил Рали България 2009. Сега ще видим. Аз лично не съм се казал пак от 2009, когато направихме бенефиса с Крум и махнах на публиката. Така че след 700 дни отново на Твърдица. Този път няма да е бенефис. Да пожелаем успех на тандема Катя Стратиева, Румен Манолов. За това говореше господин Манолов, че преди 2 години в екипаж с Крум Дончев той официално се отказва от автомобилния спорт. Но както виждате, както с много други професии, за автомобилния спорт няма бивши пилоти. И сега тук господин Чолаков мисля, че е редно да стартира този екипаж. Отново господин Хаджилоков май ще свърши тази работа. Шефа на АСК, господин Живко Минчев, разбрах, че е тук. Сега измислихме кой да ви стартира, господин Мечков. Сега да видим какво ще ни кажете преди старта на това състезание. Едно успешно рали, надявам се, за вас предстои. Вие как мислите? Надявам се да повторим от миналата година успеха и да приключим нормално, всичко без происшествие. Дай Боже, да сме първи. Да припомня, уважаеми приятели, че този екипаж беше победител в клас N2 миналата година. Сега и към навигатора, разбира се, един въпрос. Господин Силов, смятам, че за вас е достатъчно важен момент да стартирате в едно състезание и с баща си, и като навигатор на победителя от миналата година. Как вие виждате тази проява? Мисля, че на това състезание трябва да съм пред баща ми. Това е единствената ми амбиция. Много сериозно амбициране на старта на 7-то Мавано Рали Твърдица. Господин Сивов младши, дами и господа, да пожелаем успех на тандема на
АСК Скорпион, Стоян Мечков, Еди Силов. Както вече разбрахте, те миналата година имаха шанса да спечелят победата в ФНВ в това състезание. Успешен финал. И така, екипажа на АСК Стари Столици. Старта на екипажа с номер 19, екипажа на Евроком Рали Тим, Стилян Чепилевски, Белослав Денчев. Един въпрос първо към навигатора. Нека този път да сменим малко нещата. Господин Денчев, това ви е домашно състезание. Сигурен съм, че много силно ще ви подкрепят хората в Твърдица. Как ви се струва? Имате ли шанс да се намесите в битката за подиума във вашия клас? Мисля да се надяваме да се намесим поне за трето място, но каквото стане. Да се надявам да ви видим на финала. Това е най-важното според мене. А сега няма да задавам въпроси. Искам да дам думата на домакина на това състезание, Стилян Чепилевски. Стилян, заповядай микрофона. Благодаря много. Значи искам да ви направя свидетели на най-важната стъпка в живота си. Една секундочка. Тук има някаква изненада. Не можах да разбера каква беше идеята тук, но с това цвете, нека проследим къде ще отиде. Дами и господа, тук ми се струва, че става нещо много сериозно. Камерите са насочени към една дама, за която аз никаква информация нямам, но ми се струва, че това е брачна калка или нещо такова. Пръстен, който със сигурност може да значи само едно нещо, предложение за женитба. А коя е дамата, надявам се, Стилян ще има възможността да ни съобщи само след малко, когато бъде в близост до автомобила. Дами и господа, ставаме свидетели на един прецедент. Бутилки шампанско се отварят на старта на Твърдица. Аз все още не знам дали наистина, но най-вероятно не греша, като си мисля, че това е официално предложение за женитба към дамата, която явно е плътно до пилота на АСК Евроком Рали Тим, Стилян Чепилевски. Добре направи, че първо дадах думата на навигатора, защото иначе ще стане много сложно. Сега не знам какво би измислил и той. Стиляне, все пак да се върнем отново към стартовата арка. Много съм щастлив да присъствам на такъв момент и да имаме възможността да го аплодираме. Това беше предложение за женитба според мен. Коя е дамата все пак? Това е Юлия Данева. Моята голяма любов. Няма какво да кажа. Аз искам от сега да ти пожелая едно успешно, дълго съвместно съществуване и успешен финал, разбира се, на седмото Мавано Рали Твърдица. Дами и господа, силни аплодисменти за екипажа на АСК Евроком Рали Тим, Стилян Чепилевски и Белослав Денчев. Citroen Saxo, подготвено от самите тях. Този човек със собствените си пари успява да финансира участията си. Така, сега вече с националния флаг надявам се да радят един от най-опитните български копилоти. Стоян Мечков, Еди Силов. По-късно го спира. Във времето последен трети в Н2. Браво. Шампионат. Само много го спира, да, машина. Подготвен от тях.
И така да видим какъв резултат. Той видя. Петилетки ден. Oh,